Добър ден! Ще кажа ода за морето. Мъката ни е голяма. Тежко време е за двама. Спира мента в ръка. Жега мори ни сега. А морето тъй майно гали ни кръчетата хайно. Роси, дупето си все пече, стана като малко цигане. С борден дневник в ръка смята корабите тя. Снимки чапкам по брега, сякаш нимфа е дошла. Перчи ми се като манекен, фука ми се своя тент. Но внезапно, за беда, от морето долетя бърза приливна вълна. Нашата нимфа онемя, щом до пето изаля. И през дъжд от сълзи тя ми рече: няма ми го, те навече. Край.